Здравейте! Казвам се Дамян Тодоров и съм от България. Вие гледате демонстрация на американската стратегическа игра ARMYS. Какво е ARMYS? ARMYS е военна стратегия, която се играе върху дъска. Създадена е, за да предизвика любителите на стратегически игри от цял свят. Целта на играта е проста. Трябва да завладееш флага на опонента си. Ключът към победата се състои в добрият план, точната преценка на ситуацията и брилянтното изпълнение на вашата стратегия. А сега да обърнем малко внимание на детайлите около играта. Пристъпваме към детайлите и съществото на играта. Така, уеб страницата на играта е www.armisgame.com. Натискаме Enter. Вече се намираме в страницата на играта. Много е важно да прочетете това. Players Handbook. Това са основите на всяка една фигура, как се движи, каква сила има и при какви ситуации и условия може да употреби своята сила. Това е прозорецът, който трябва да натиснем, за да започнем играта си. Затова го натискам. Това са държавите, в които играта съществува вече и се играе. Така, това е прозорецът на нашата игра. Тук си избираме цвят. Аз си избирам червения. Винаги играя с червения цвят. Така, това са нашите фигури. Ще ви обясня накратко за всяка една от тях. Това е нашето поле. Като червен играч, ние избираме подредбата на фигурите. Съответно, каквато подредба направя аз, такава подредба разполага и зеленият противник. Като зеленият противник има право да я приеме или да отхвърли. Ако приеме, зеленият противник нарежда фигурите точно, огледално, както съм подредил аз своите. И съответно е първи на ход. Другата опция е зеленият противник да избере да размени полетата, като съответно така аз ще съм първи на ход. Затова започвам своята подредба. След като подредя своите фигури, ще ви обясня накратко за всяка една от тях. Така. Много е важно, като подреждате фигурите, да нямате дупки помежду им, защото в противен случай играта няма да ви позволи да бъде стартирана. Така, продължавам с разположението. Така, това е подредбата, която аз си избрах. Сега ще ви обясня всяка една от фигурите. Започвам с тези три. Подводница, самолетоносач под формата на кораб и брегова охрана. Тези три фигури нямат абсолютно никакво движение на суша и нямат абсолютно никаква сила. Те не могат да се движат сами, те могат да бъдат придвижени чрез тази фигура, която е мувър, затова съм я разположил толкова близко. Тази фигура се движи едно квадратче във всички посоки, като с нея мога да избутам подводницата, самолетоносача и бреговата охрана на брега, където те могат да вземат своите позиции. Подводницата и самолетоносачът действат само във вода, подводницата има бойна сила, самолетоносачът могат най-различни фигури да се приземяват върху него, като така до някаква степен избягват водното препятствие върху дъската. Върху подводницата също могат да се приземяват фигури. Бреговата охрана, тя не може да навлиза в водата, тя седи само по брега и тя има сила на брега, като може да завладява и да премахва други фигури. Така, това е джет. Той се движи
4, 6 или 8 полета във всяка посока по права линия, като това е бойна фигура, тя може да завладява фигури на опонента, но за да го направи, тя трябва да прилети на тях, като съответно премаха фигурата, която се намира точно в центъра на хода на фигурата. Съответно, ако искам да преместя джетът 1, 2, 3 или 4 квадратчета, тя ще премахне фигурата, която се намира тук, на второто квадратче и съответно трябва четвъртото квадратче, където тя се приземява, трябва да е свободно, за да може самия ход да бъде извършен. Така, подобна фигура е хеликоптера, тя се движи 2 или 4 квадратчета във всяка посока, като също нейната атакуваща сила е, че прелетява над фигура и я завладява и сваля фигурата, която се намира в центъра на нейния вход. Съответно, ако придвижим хеликоптера 2 квадратчета, 1, 2, примерно по диагонал, фигурата, която се намира тук, може да бъде завладяна. Следващата фигура, за която ще ви обясня, това са маринките. Те се движат 3 квадратчета в абсолютно всяка посока, като могат да застават и на брега. Имаме маринки тук и тук. Подобна на маринките фигура е армията. Тя може да се движи само 2 квадратчета във всяка посока, но не може да застава на брега. Сега ще ви разкажа за президентите. Това е вице-президент, това е президент. Президентът е фигура сходна на царицата от играта шах. Тя се движи във всички посоки по дължина и няма ограничение, като президентът не може да навлиза в брега. Той може да каца съответно на еркрафт или на подводница. В момента, в който вице-президентът има абсолютно същата функция като президентът, само че той се движи до 4 квадратчета във всички посоки, защото е малко по-нищ от президентът и съответно и хода му е скъсен, но когато, ако завладеят вашата фигура президент, вице-президентът веднага се превръща в президент, като фигурата порасва и започва да изпълнява функциите на президент, като взема и ходовете на фигурата. Така, друга фигура, това е взривът. Взривът може да бъде активиран, когато сте загубили 3 от своите бойни единици и съответно, ако се намирате на 2 квадратчета от флага ви, взривът може да бъде активиран, като в радиус от 2 квадратчета то унищожава абсолютно всички фигури. Така, това е религията. Религията може да застане между ваша фигура и фигура на опонента ви, като съответно блокира атаката на опонента към вашата фигура. Това е резервата. Резервата е желателно да се седи непосредствено до флага ви, в случай, че вашия флаг бъде завладян, което е и целта на играта. В случай, че вашия флаг бъде завладян, резервата моментално дава втори живот на вашия флаг и съответно резервата се превръща в флаг. Следващата фигура е детето. Детето има доста голям вход, 4 квадратчета в абсолютно всяка посока, като с детето можете да премахнете взривът на опонента си. Така, това е дипломатът. Той преговаря мир съответно и може да премахне взривът на опонента ви. И това е основното за фигурите от играта. Целта е да завладеете флага на противника. Така, вече съм разположил своите фигури и след като натисна стартът, зеленият опонент има правото да се съгласи с моята подредба и да играе първи на ход или веднага да обърне дъската, като аз ще съм зеленият играч, а той червеният и аз ще съм първи на ход. Затова натискам старт. Така, компютърът приема моята подредба, като аз оставам с червените играчи и с тази подредба и започваме играта. Първи е компютърът на ход.
Така, той решава да премести своя вице-президент по левия фланг. За радост така не заплашва нито една от моите фигури, защото тук има бряг, през който президентът не може да мине. Аз съответно избутвам своя самолетоносач на бреговете на водата, с цел да го вкарам в дълбините на водата. Изчакваме ходът на нашия противник. Така, той разполага своите маринки на горното дясно крайбрежие на водите, където той заплашва моят самолетоносач. Но за радост, моят самолетоносач е защитен от моите маринки, така че не смятам да се притеснявам за това. Аз съответно мога да предприема контратака. Мога да разположа своите маринки тук, като така заплашвам неговите маринки и съм покрил моите маринки с другите си маринки. Ако не съм пропуснал някой детайл, мисля, че този ход е безопасен. Така, нашия противник решава да разменяме фигури. Затова аз не пропускам възможността да елиминирам неговите маринки. Като така и двамата сме с по една фигура по-малко. Това са маринките или пехотата на български. Настъпва в предни позиции със своят президент по левия фланг. Затова очаквам атака отляво. Смятам да изтегля своят вице-президент в предни позиции от десния фланг. Така. Като предприемам атака от дясно. Така нашият противник напада със своите маринки, като заплашва фигурите в 1, 2, 3. Ето този периметър. Така, моите тези 4 фигури съм ги защитил с тези маринки. Тази фигура не е защитена от маринките, но е защитена от нашата армия. Така че не смятам повече да местя своите маринки. Смятам да пристъпя в предни позиции със своят президент. Или със своят вице-президент. Изтеглям своят президент в предни позиции. Той премества своята армия един ход наляво. Смятам да изтегля своя вице-президент две квадратчета нагоре.
за да заплаша пряко неговата подводница и съответно да мога да съм защитен с президента си, въпреки че той няма пряк достъп до моят вицепрезидент. Така той прехвърля своите маринки от лявата страна на малкия воден басейн. Както вече казах, защитен съм тук от своята армия и тук от своите маринки. За радост той не достига до моята армия, която е незащитена. Но трябва много да внимавам, защото точно с 2-3 хода, точно с 3 необмислени хода от моя страна, той може да завладее моят флаг точно с тези маринки. Затова трябва да съм внимателен. Премествам своят президент тук. Като смятам да предприема атака. Смятам да елиминирам подводницата на своя противник, като мисля, че не съм в обсега на нито една от неговите фигури. Така. Борим с една фигура. Надявам се да не съм пропуснал нещо. Той отстъпва назад със своят мувър. Това е ход от негова страна, който аз не мога да разбера. Завладявам неговият мувър също. Вицепрезидентът ми е незащитен, но няма фигура, която пряко да може да го защити, защото неговите фигури са повечето в атака. Той напада със своя джет като подкрепление. Смятам, не знам дали моят противник не забеляза или има нещо предвид, но аз мога да завладея неговия джет със своите марини. Като той може да завладее след това моите марини с неговите марини и аз мога да се защитя със своята армия. Като така ще отстраня марините от игра изцяло и ще мога да продължа своята атака по десният фланг. Затова не смятам да си колеба и мисля да го направя. Така пряко го предизвикам да завладее моите марини, дали обаче ще го направи. Така, вече и двамата играчи нямаме марини или пехота в своят отбор. Аз съм посредата на добра атака. Той пристъпва в атака със своята армия. Аз завладявам неговият aircraft. Като мисля, че така не се намирам в обсега на нито една от неговите фигури. Така, нашият противник е без самолетоносач вече. Премества своята медия или журналистите в предни позиции. Аз от своята страна отстранявам неговият Coast Guard. Много трябва да внимавам да не пропусна нещо. Така. Току-що нашият противник премести своята религия, с което ни отвори много добра дупка за атака към неговият флаг.
Затова не смятам да се колебая. И заставам в позиция шах. Като така застрашавам пряко флагът му. Той връща своят вице-президент назад. Лошото за него е, че в този момент дори не може да активира своят взрив, защото условието да активираш взрив е да загубиш 3 от своите атакуващи фигури. Той има 3, 1, 2, 3. И взривът да се намира на 2 квадратчета от флага ти. За негова жалост, взривът му е само на 1 квадратче от флага му. Ако беше на 2, щеше да може да го активира и да унищожи всички фигури в радиус от 2 квадратчета, което ще да засегне моят президент и моят вице-президент, което моментално ще заспре моята атака. Продължавам своята атака към неговият флаг. В момента, след като нападна неговият флаг, резервата моментално ще вземе мястото на флагът и моят президент ще бъде изместен на мястото на неговата резерва. Ето така. И със следващия ход смятам да спечеля играта. Нашият противник няма абсолютно никакъв шанс да се защити вече. И ако не се лъжа, вече трябва да победим, след като поставя тази фигура тук. Да, това е победа. Ние спечелихме играта, загубили сме двете си пехотни единици, маринките. Той е загубил своят джет, своята резерва, своята брегова охрана, своят мувър, премествачът, двете си пехоти, маринките, подводницата, самолетоносачът и съответно своят флаг. Като цяло, това е основното, което мога да кажа за тази игра. Надявам се, демонстрацията ви е била интересна. Това беше всичко от мен. До нови срещи!